След като наскоро ви представих моето ревю на Honor 400 Pro, някои от вас попитаха и за Honor 400. Ето го, по-достъпният модел, който може да няма всички предимства на Pro версията, но идва със свои собствени плюсове, а и на осезаемо по-ниска цена. Започвам с външния вид, който е и първото ключово нещо, което отличава Honor 400. Докато при Honor 400 Pro имаме заоблена рамка, леко извит гръб и дисплей, тук сме в противоположната крайност. Равна рамка, плосък гръб и абсолютно плосък дисплей. Знаете, че лично аз предпочитам точно такъв дизайн, който дава по-добър захват в ръката и е някак по-неподвластен на времето. Освен това, Honor 400 има значително по-компактни размери, тъй като и екранът му е по-малък. Смартфонът е осезаемо по-тънък и лек от Pro версията. Тежи едва 184 грама и има профил от 7,3 мм. Така че, ако търсите лесен за използване с една ръка и по-удобен за прибиране в джоба модел, този трябва да влезе в списъка ви. Важно уточнение е, че при Honor 400 нямаме високата защита от прах и вода на Pro модела, но все пак апаратът е с сертификат IP65, което означава, че е устойчив на прах и пръски вода. Съвсем достатъчно, ако не планирате влизане в басейна за подводни снимки с него. Honor 400 разполага с 6,55 инчов дисплей, което може да е глътка свеж въздух за много потребители, търсещи една идея по-компактен телефон в морето от 6,7 и дори 6,9 инчови модели. Извън размера, всички качества от по-скъпата версия тук се запазват. Имаме AMOLED панел с гъстота на пикселите от 460 ppi, 120 Hz опресняване и до 5000 нита пикова яркост в HDR режим. Смартфонът идва и с богатия списък технологии за защита на очите, какъвто устройствата на Honor традиционно предлагат. Накратко, получавате удобен за навигация с една ръка дисплей, който има чудесни качества, включително детайлен и ярък образ. Това видео се реализира с подкрепата на MasterCard от EasyPay, платежна карта, която няма месечни такси за поддръжка. Това е абсолютно пълноценна карта MasterCard, която се издава срещу 5,90 лева и е готова за по-малко от 5 минути на касата на EasyPay, само срещу лична карта. Като всяка друга MasterCard, и тази дава възможност да се възползвате от MasterCard ден. Това означава, че всеки вторник получавате 10% кешбек за храни и напитки, които сте платили с нея. Независимо дали плащате в сладкарница, бар, пекарна, ресторант или пък поръчвате храна за вкъщи. 10% от сумата ще ви бъде върната обратно по картата. Единственото условие е предварително да регистрирате картата си в сайта на кампанията. Друго предимство е, че можете да внасяте до 3000 лева кеш на месец по картата на банкомати на EasyPay и няма да имате такса за това. Също както няма такса при тегляне от такъв банкомат. И разбира се, в ePay.bg и Viber можете да следите всичко, което се случва с картата, всички движения по нея, а също и да плащате сметките си. При камерата имаме първото по-осезаемо съкращение, за да се постигне по-бюджетното позициониране на Honor 400. Отпаднала е телефотокамерата от Pro версията. Това е очаквано за този клас, въпреки че за мен трикратното оптично приближение беше супер ценно и често използвано. Въпреки това, Honor 400 идва с същия 200 мегапикселов основен сензор с размер 1 върху 1,4 инча, оптична стабилизация и бленда f1.9, плюс същата 12 мегапикселова ултраширока камера. Селфи камерата пък е само една, с 50 мегапикселов сензор и постига чудесни автопортрети. Резултатите с основната камера на Honor 400 не са никак лоши и бих казал, че ще получите доста прилично качество за ценовата категория на модела. Освен това, в интерфейса се предлагат удобни стъпки за 2- и 4-кратно цифрово приближение, които не са перфектни, но са окей. Цифровият зум е максимум 30 пъти, като от 15 нагоре в играта влиза и изкуствен интелект, който подобрява качеството. Имайте предвид, че на моменти този AI може да си поизмисли някои детайли, за да изглежда кадърът по-изгладен, но като цяло е добър помощник в такива далечни снимки.
Видеозаписът и с предната и с основната камера е 4K и е с доста добро качество и впечатляваща стабилизация. Не ми харесва обаче преходът между различните фокусни разстояния. Тоест, ако решите да зумвате докато снимате клип, ще бъде доста отсечено. Конфигурацията на Honor 400 е друга важна промяна спрямо Honor 400 Pro. Апаратът разчита на чипсет от среден клас Snapdragon 7 Gen 3, допълнен от 8 ГБ RAM и 256 или 512 ГБ вградена памет. Няма слот за microSD карти, но пък към оперативната има още 8 ГБ заделени от вградената. На този фон, Pro версията е с Snapdragon 8 Gen 3, 12 ГБ RAM и 512 ГБ вградена памет. Така че да, тук получавате по-ниска производителност и по-малък капацитет на оперативната памет. Това обаче не означава, че апаратът е бавен или се задъхва. Да, на моменти се усеща едно леко замисляне, но съм окей с него. По-скоро трябва да имаме предвид, че моделът генерално е насочен към хората, които не са от така наречените power юзери и няма да се опитат да го измъчат по всякакви начини с свръхтежки задачи и продължително натоварване. Honor 400 обаче може да се справи и с по-предизвикателни задачи, включително AI трикове, каквито има немалко. В това число влизат различни екстри за обработка на снимките, като например за премахване на нежелани обекти или намаляване на размазванията, а също и набиращата популярност, подкрепена от технологиите на Google функция за превръщане на снимка в кратко видео. Повечето популярни игри тук също ще вървят съвсем прилично. Добрата новина е, че въпреки по-компактните размери, Honor са запазили голямата 5300 мАч силициево-въглеродна батерия, която има и Pro версията. Това означава, че без проблем ще изкарвате цял ден с натоварено ползване или до 2 дни с умерена работа. Зареждането също е бързо, макар и не толкова, колкото при по-скъпия модел. Той е 66 вата и запълва около 44% от капацитета на батерията за нищо и никакви 15 минути, а догоре времето е около 45 минути. Също чудесен показател, макар и не най-бързия на пазара. За разлика от Pro модела, тук не се поддържа безжично зареждане, което бих казал, че е по-скоро очаквано. И така, това беше моето ревю на Honor 400, по-достъпната версия на Honor 400 Pro, която идва с по-слаб процесор и една важна камера по-малко, но пък може да изпъкне с по-компактните си размери и лично за мен по-добрия дизайн с плоските линии и по-рабатата визия. Ако не държите на пълния пакет екстри от Pro версията и искате да спестите няколко стотин лева, Honor 400 не е никак лош вариант, особено с чудесния си дисплей и солидна батерия.